Не достигат надзиратели в затворите в страната. Това сочат данните от извършени проверки по разпореждане на главния прокурор Сотир Цацаров в местата за лишаване от свобода, които касаят броя на лишените от свобода и числеността на надзорно-охранителния състав във всеки затвор и затворническо общежитие в страната. Установено е неравномерно разпределение в съотношението на охранителния състав спрямо лишените от свобода. Това създава предпоставки за ненадежна охрана на някои от затворите. По тази причина господин Цацаров предлага да бъде разработен и утвърден норматив за оптимално съотношение на числеността на надзирателите спрямо лишените от свобода, за да се попълнят незаетите щатни длъжности в системата на главна дирекция изпълнение на наказанията и да се отпуснат нови щатове за социални работници и психолози в местата за лишаване от свобода. В писмото на главния прокурор се изразява загриженост от факта, че констатираните слабости са системни. Съобразно правомощията си, прокуратурата на Република България е сигнализирала за проблемите в затворите и затворническите общежития и през 2015 и 2016 година с писма от главния прокурор до съответните министри на правосъдието Екатерина Захариева и Христо Иванов. В потвърждение на гореизложеното са приложени конкретните данни от последните извършени проверки. От тях е видно, че е критично съотношението между надзиратели и лишени от свобода на някои от места за изтърпяване на наказания, като например затворническото общежитие Хеброс в Пловдив, където на 97 човека се пада един надзирател, в общежитието в Стара Загора със съотношение 84:1 или в Плевен дори със 102 лишени от свобода спрямо един дежурен. Конкретно за затвора във Враца изтърпяващите наказания са 383 човека. Дневните смени се изпълняват от 24 надзиратели, а нощните от по 17. Това означава, че на един дежурен служител се падат през деня по 16 човека, а през нощта по 23. В затворническото общежитие Керамична фабрика един надзирател отговаря за 28 човека през деня или за 37 на нощна смяна. Най-скъсо се следят момчетата, настанени в единствения поправителен дом в Бойчиновци. Там на 4 провинили се пада по един надзирател. Общо 28 са непълнолетните, които изтърпяват своите наказания в дома в Бойчиновци.